стърпяли. Не е вярно, нали? В училище. Не, не ставате. Не ставате. За друго ставате, за пеене не ставате. А можете ли да викате? На матч ходите ли? Обичате ли футбол? Обичам, аз ще викам. Не викате? Да. Ето тук ми дадоха нещо. Сега, да, аз бях приготвила други, но ето това е за вас. Това е за съпругата ви. Това е за другите от вашата компания. Сега кажете ми, честно ли е той да не иска да пее заедно с мен? Няма да пеете, само ще викаме. Например, пробей. Не става. За друго става за пеене. Вижте какво, той вече няколко пъти ми казва, че става за друго. Как да реагирам? Брат ви става. Вие не ставате, брат ви става. Добре, ние ще танцуваме с вас, а брат ви, заповядайте. Ще пееме, хайде. Добре, гостът от Украина. Добро, отчете се. Да, той не желае. Добре, хайде и тримата на сцена, като ще видим кой какво ще прави, кой за какво става, става или не става. Сани, а брат ви, защо си седна от нас? Хайде, утре за Витлес. Той е. Утре, утре за Витлес. Той ли е украинеца, а брат ви? Йовко. Йовко, хайде Йовко, няма да ви се... Аплодисменти за Йовко. Видиме, ето. Добре. Вие сега се търсите помощници. Добре, хайде всички на танците, да видим кой ще пее, кой ще се целува, кой ще танцува. Въобще, нека тази вечер да бъде един купон и нека всеки прави това, което му се иска в крайна сметка. Така, хайде да видим, сега ще пробваме с Йовко нашко. Наслука, наслука, силни, по-мъжки. Е, това е. Аплодисменти още веднъж, дами и господа. Става, няма проблеми. Така, сега, стойте тук, да не ми избягате. Нали? Сериозно. Така, малко помощ от ваша страна. Задачата ви е много, много по-лека, отколкото тяхната. Просто за секунда оставете това, което държите над масата или евентуално под тях. Така че, сега, много силно, едно мъжко пляскане с ръце. Ето там вече започнаха. Ето по този начин, сега ще ви кажа как. Хайде! Oh!
Първи целуна, големи сме другите и двамата. Съпругата, внимавай. Знаеме. Добре, благодаря ви много. Седнете си отново при вашата компания. Справите се чудесно, аплодисментите за тях. Ако не за мен, поне за тях. Много силна овация. Ето, че тази лято и тази лято се озарядо с един вокалист и един танцор. Мисля, че добре се получи. И така, дами и господа, вокалите са не за пръв път. Из цяла България се носят слухове, че тук в Плевен има невероятно красиви жени. Аз съм на същото мнение. Аплодисменти от името на жените, разбира се. Една момиченце и тя ще стане девойка, жена. Така, но искам да кажа нещо друго, че и мъжете си ги била тук. Е, това е друго. Сега ще изпълня една песен, която се казва «Сто мъже са малко». Мисля, че тук Живко Колев малко е прикрил с този текст, защото първо, чак пък 100 мъже не ми трябват. И второ, много е съкратил срока на смяната, чак пък през един ден. Мисля, че не е здравословно, но въпреки всичко една много весела песен. И така, жени, 100 мъже малко ли са ни? Как мислите? България. За съжаление, макар че съм в процес мисля по този въпрос,
За съжаление, в моите песни няма поп-фолк елементи, за което моля да ме извините. Нали? Сега искам обаче да изпълня една песен, която за мен ще остане една от вечните песни в световната естрада. Една песен, която аз много обичам и още повече страшно много уважавам изпълнителката на тази песен, популярната Барбара Стрейзанд. Сега ще изпея една песен в нейния репертуар. И така, мемори.